Също от Нова Загора и Светослав Динков, участник за втора поредна година на състезанията по дрифт в Хасково. Малко по-късно очаквам повече аплодисменти. И така, зеленото БМВ още е с френска регистрация. Парите се пренасочват за Горна ще бъде яздено от двама пилоти от Стара Загора. Сега ще ви дам възможност да се представя. Здравейте, аз съм Данаил Иванов, а другият съотборник е Лен Танчев. Успех! Номер 10 и номер 40 на Супер Дрифт серии. Ивайло Христов. Ивайло Христов с БМВ 328. А това познавате ли го? Аз съм Камен от Стара Загора. Много скромни аплодисменти, ще видим по-късно. Още един участник от Стара Загора. Данаил Петев от Дубай съм. Къде? От Дубай, за малко. За малко и много покрай Стара Загора. И от Димитровград? Емил Петков. И тук някакъв дракон имаме. Как се казва дракон? Сега и мислим име. Добре. Аплодисменти и за дракона. Един дебютант на картинг писта Хасково на тема дрифт. Здравейте, Виктор Велев се казвам и съм от Стара Загора. И какъв е сега? 2009 Ford Sierra от Стара Загора. И сега пилота, който се записва в последния момент, пилот номер 17 на Drift Night 2013 година. Атанас Раев се казвам, от Пловдив съм. Двигател ми е 2.8. Добре. Тук имаме още един автомобил, който ще бъде язден от двама души, 50% от семейство Демиреви от Димитровград. Приятно ми е Иван Демирев, съм аз от Димитровград. 2.5 турбо. 2.5 турбо. Аз съм Дейвид Демирев. Също от Димитровград и още един дебютант на картинг писта Хасково, отново с Ford Sierra. Мирослав Маринов съм, Стара Загора, моторични ми е 2.8 Ford. Без въпроси, още преди да пристигна при господин Патриков. 1.6. 1.6. Влада. Добре, щом казваш, значи толкова трябва. И отново дебютант, отново с Ford. Добър вечер, Мирослав Киличев се казвам. Много ми е приятно да участвам. В Стара Загора съм. Някъде 2000 кубика, ще е скоро ТРС 2000. Славичек. Добре. Ами ако всички са готови, заповядайте в дъното на пистата. Започваме квалификацията. Оставям на пилотите да преценят в какъв ред да стартират. За всички има една загряваща и две обиколки, в които ще бъдат оценени от публиката и от нашия децибелметър китайско производство. Само... На столбите отляво на такова... Както прецените, така стартирате в квалификацията. Аз ще запиша резултатите от децибелметъра. На столбите отляво на покритата част. Значи единствено ти ще имаш 3 загряващи обиколки. Всички останали, да. Ние сме на столбите. Айде, че на хората им се гледа дрифт, заповядайте на старта.
Thank you.